Добре, айде започвай. Слушай, Роси, какво казва. Започвайте. Здравейте. Сега ние малко ще фантазираме с приказката. Обичаме фантазии, моля. Браво. Чакаме. Завесите да ги дърпа. Разбира се, да не завесите настрани. Ето може и така да се мушка. Ето така. Колко безсмислено е да си принцеса Гери и си да дала. Всичко ти правят другите. Ще ми се да съм като другите. Те се забавяват. А когато бях малко, беше много по-отърчително. Опа! Няма нита. Кога ще стана голяма да взема и да излизам, когато се поискам. Родителите ми се не ми дават да излизам. Но може би днес ще излезна и без тяхно позволение. Гери не е още! Гери! И отих черната принцеса излезла от замъка и тръгнала към гората. И тя намерила този тофай. Тогава изведнъж се усетила. Мисля, че се изгубих. Здравей! Жалко, че баща ми не ми дава да взимам домашен любимец. Гери, ти кажи, моля те, вземи ме, аз съм добро конче. Аз съм добро конче? Вземи ми. Добре, но първо това да открием начин как да излезам от гората. Знаеш ли как, конче? Систим. Не знам. Да продължим напред, може някой пък да ни опъти. И те продължават да вървят напред. И изведнъж дошла една пеперутка. Чакай. И те питали, пеперутки, знаеш ли някакъв изход? Знам. Аз винаги се разхождам тук в гората. Знам пътя. Но толкова съм се загубвала, че вече знам пътя наизуст. Може ли да ни поведеш към замъка? Изгубихме се. Разбира се. Трябва да имаме разрешение. Гери! Да болни. Но първо трябва да поискам разрешение да излезна от гората и да заведа вас до замъка, защото тя понякога не е чак толкова щастлива. Понякога свиква събрания и ако някой не видва, тогава много се ядосва. Знаеш ли къде е тя? Не знам. Може би не си е вкъщи, защото казва, че... Тя каза, че ще ходя на някакъв пикник. Не знам дали още се е върнала. Да тръгнем и да видим. И те продължали напред.
Вървели. И може да държиш петълката. Да. Но изведнъж изкочила пък друго животно. Ей, знаеш ли пътя към замъка? Не го знам. Аз пък изгубих пеперутката и понито и сега не знам къде сте. Викай ги. Хайде да ги повикаме. Добре. Пеперутка, пони, къде сте? Елате! Ето ви. Вижте, намерих още едно животинче. А знаеш ли да ви кровицата е тук? Знам, но я няма. Аз седях пред нея 2 часа. Исках да излезна малко навън, но не можах. След това тръгнах. Мъчах си главата. Да я намеря. Тогава може би ще почакаме малко. А пък всъщност изгубихме и пеперутката. Сега как ще тръгнем към замъка? Стой там. О, сега и понито избяга някъде. Престани! Явно останахме само ние. Ти стой долу. Тогава малкото животинче казал, хайде да повървим напред. Може пък да ни се извади късмето. И те тъжно вървяли напред. Стигнали до едно местенце и решили да се починат. Хайде да починем, толкова вървяхме. Не знам още колко ще издържа. Ай също става студено. Аз трябва да се връщам в замъка, иначе татко ще разбере и ще помисли, че съм отречена. А ако разбере, ще ме накаже много лошо. Но по път те видяли кралицата. Защо? Защо не взе? Ох, сега изгубих и животинчето. Коя сте вие? Аз съм кралицата на гората. Ти какво правиш тук? Аз дойдох, но сега не знам как да се върна. Може ли да ме заведете? Разбира се. Но първо, не мога да тръгна. Не мога да тръгна без другите животни да знаят. Трябва да направим голямо събрание с всички животни. Ако някое животно липсва, тогава ще трябва да изчакаме да се върне. И те тръгнали към замъка. Леле. И Гели, защо не извади замъка? Не, замъка. Къде? Извинете, но Гели не е взела замък. Хайде, е така да се вдигне ръчичката и тя ще не знае. Не, да ти вече да
Вече е много късно. Добре, ще изтичаме набързо. Утре. И те бързо тръгнали към замъка. И тогава стигнали към двореца. Гери, вдигай. Ох, благодаря ви, много ви благодаря. Благодаря ви, че ме върнахте в замъка ми. Ох, дано баща ми да не е разбрал. Гери, смъртвай! Бащата да не разбира.